това време пак на изненада. 20 март, студ. Студ обаче ние се приготвихме за нашите гости, които всеки момент ще дойдат. Запалили сме каминката, оправили сме легалцата, всичкото както му реда. Няма ханта-манта. Оправили сме тук. Ето, всичко е подготвено. И ги чакаме нашите гости с нетърпение всеки момент да дойдат на чист въздух, да си хапват, да си пиват. Тук, приятели, не може да се напием. Въздухът е много чист, тишина, спокойствие и там, където свършва обхвата, започва живота. Ето и механичката е подредено, чистичко. Огънчето вече отопля се. Естествено Балкан Турист е тук. До най-големия, Левски. Всичкото е пуканка. Ето. Тук който иска могат, нали, двама, трима да се лягат, мъже, жени. Тук също всичкото е заслано. Абе, друго си да има женска ръка да пипни. Сега аз, нали, аз съм диогерен, ама ето вижте новата камерерка как е сложила хаврийките, подредила го и душичка златна, душичка. Ами, какво да ви кажа, освен след малко официално даваме старт. Тук и тъй съм приготвил хубава професионална фурна. Хладилниците са заредени с мръвки, суджуци, пастърми и очакваме отново нашите гости да пристигнат от Велико Търново, Горна Оряховица, Казанлък. Ето вижте Балкана, на 20 метра е реката. Какво да ви кажа? Красота! Ако сигурно се чудите къде е това, ей тука. Ей тука. Село Ичара, при Батко. Този знак стоп е сложен, който мине да спира. Стоп. Айде. Кощеш!